Когато чуем името Густав Климт, в съзнанието ни веднага изниква нещо пищно, златно, изключително чувствено. Говорим за един истински революционер в изкуството, творец, който завинаги променя облика на Виена в началото на 20 век и се превръща в една от най-емблематичните фигури в света на изкуството изобщо. Нека заедно проследим пътя му. От тези ослепителни шедьоври ще се върнем чак до корените му, ще минем през неговия бунт и ще стигнем до трайното му и доста сложно наследство. Когато мислим за Климт, веднага си представяме точно това – блясък, злато, сложни орнаменти. Но как се стига до там? Как един художник с напълно конвенционално обучение се превръща в този златен бунтар? Разбира се, веднага се сещаме за златният период и най-вече за целувката. Тази творба пленява публиката повече от век и абсолютната кулминация на един стил, но историята на нейният създател съвсем не започва от тук. Нека върнем лентата малко назад. Густав Климт всъщност идва от доста скромен произход. Баща му е бил гравьор на злато, но семейството е живяло в бедност. В началото на кариерата си Климт е успешен художник, но работи в напълно академичен стил, който е абсолютно в унисон с консервативните вкусове на виенското общество. Наистина, нищо в тези ранни творби не подсказва за радикалния път, по който ще поеме. Ключовият момент идва през 1892 година, когато умират баща му и брат му Ернст. Тази лична трагедия отпришва една дълбока артистична трансформация. Климт започва да оспорва твърдите, закостенели норми на виенския артистичен елит. Тук виждаме един истински сблъсък на две епохи. От едната страна имаме традиционното, историческо, реалистично изкуство. От другата – това, към което се стремят Климт и съмишлениците му. Нещо ново, модерно, символично и декоративно. Това е борба за душата на изкуството. И така, през 1897 Климт става един от основателите и всъщност първият президент на Виенския сецесион. Това си е чист бунт. Те се отделят, за да създадат нещо свое, да покажат изкуство от цял свят и да се освободят от оковите на академизма. Мотото им казва всичко. На всяка епоха нейното изкуство, на изкуството неговата свобода. Разбира се, Климт не създава този нов език от нищото. Той черпи вдъхновение от всякъде. От плавните органични линии на стила Ар Ново, от византийските мозайки в Равена, които го поразяват със своето злато. И особено важно е влиянието на японското изкуство. Плоското изобразяване, смелите шарки, всичко това директно оформя начина, по който Климт започва да облича своите фигури в орнаменти. И ето, че стигаме до най-прочутата му фаза. Златният период. Това е времето, в което Климт съчетава истински златни листове с маслени бои и създава творби с невиждана дотогава пишност и дълбок символизъм. Златото тук е ключово. И не, това не е просто златна боя. Говорим за тънки листове истинско злато. За Климт то носи много значения. Свързва го с професията на баща му, с духовността на древните икони, но в същото време придава и едно невероятно усещане за лукс и чувственост. Нека погледнем този шедьовър. В Юдит I виждаме колко силно Климт е фокусиран върху женската фигура. Тя е едновременно съблазнителна и опасна. Класическата фем фатал, фаталната жена. Чувствеността й е вплетена в пищната златна декорация, която я обгръща. Границата между тяло и орнамент е почти неразличима. А това е, може би, най-известният му портрет, известен още като дамата в златно. Това е Адел Блох-Бауер, видна дама от висшето еврейско общество на Виена. Тук Климт просто достига върха на своя декоративен стил. Фигурата на Адел е почти погълната от вихрушка от златни орнаменти, които, разбира се, символизират нейното богатство и статус. И нека се върнем към целувката. Сега вече можем да я разберем в съвсем нов контекст. Вижте как геометричните правоъгълни мотиви под дрехата на мъжа контрастират с флоралните кръгли мотиви върху жената. Това е един брилянтен начин да се илюстрира съюза между мъжката и женската енергия, прегрънати в златна аура, сякаш на ръба на пропаста. Но Климт не е само художник на златото. Неговото изкуство не спира до тук. То продължава да се развива, да изследва нови теми и техники чак до края на живота му. През летата, например, Климт намира убежище край езерото Атерзе и там рисува множество пейзажи.
В тях орнаментите отстъпват място на по-свободни маски, на живи, почти мозаични цветове. Тук вече се усеща влиянието на надигащия се експресионизъм. Той продължава да твори до смъртта си през 1918, оставяйки след себе си много незавършени картини. А сега нека скочим напред във времето, чак до 21 век. Защото историята на най-известния му портрет, тя далеч не е приключила. Тя ще се превърне в символ на една дълга и мъчителна борба за справедливост. Хронологията е наистина драматична. Когато нацистите анексират Австрия, картините на семейство Блох-Бауер са откраднати. Десетилетия наред след това Австрия ги представя като национално богатство, твърдейки, че са и завещани законно. Но в края на 90-те, благодарение на отворените архиви, племенницата на Аделе, Мария Аутман, започва една епична съдебна битка, за да си върне семейното наследство. След като печели делото, Мария Аутман продава портрет на Аделе Блох Бауер I за рекордната сума от $135 милиона. Тази цена само подчертава огромната културна и финансова стойност на това възстановено произведение на изкуството. И така, днес тази картина е много повече от шедьовър на Климт. Тя е паметник. Паметник на една изгубена епоха, на трагедията на Холокоста и на неуморната борба за възстановяване на историческата истина. И накрая, нека се замислим, какво всъщност означава всичкото това злато? Дали е просто символ на богатство или носи по-дълбочи значения за любовта, за духовността, за светостта на човешките емоции? И още нещо. Като отхвърля реализма в полза на символи и декоративност, как Климт всъщност изгражда мост между традиционния свят на 19 век и раждането на модернизма. Това е революция, чието ехо отеква и до днес.